Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини-игри, където дори ще играем една нова, която не сте виждали. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTO.BG. И не забравяйте, че днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, за която има линк долу в описанието. А сега, приятно гледане! Блоуинг! Какво правим тука? Аз съм от атакуващите. Аз също съм атакуващ. Трябва да отидеш да вземеш едно знаме и да го докараш обратно. Пазиш се от хората, защото като те пипнат се взривяваш. Това яко! Така, знамен се казваш. Добре, аз качвам. Човек, прескочихме ги. А те реално като ни пипнат и... Да. А, ама те го взеха. Да. Ма то само едно? О, не! Само едно е, да. Това ще бъде гавно. А, респаунва се, респаунва се. Когато някой умре, се респаунва веднага, окей. Да. Да, точно така се случва. Искам глас го за мен. Мен няма да ме пипнат. А, доставено е. Кой? Каската? Не, брато. Убийте го! Дръжте го! Дори пипнаха го. Турбо, как па ти, бе? Пипнете го! Дръжте го! Руми! Аз! Най-накрая съм аз! Абе, те ме запалиха! Мале, ще ви убия. Едно флагче само. А, ето сега доставяте второто. Браво. Упси, искам го за мен. Мега го взе. Искам аз да доставя едно мазно флагче. Добре, мое. Умря. Гледайте сега как се мамят хората. Оп. Оп! Наляво, надясно! Това не стана добре! Нищо, продължаваме! Ще го доставя ли? О, да! Една точка за нашия отбор от мен. Обръщаме се за още знаменца. Кой го взе? Турбото. Леле, ще падна върху фъзито. Не успях. Турбо умря. А не, някой друг умря. Добре, пак съм аз със знамето. До тука бях със знамето. Доставя го! Браво, пече! Браво! А сега ние защитаваме. Да. Къс. Павка, това е за мен, мерси. Кой ще вземе? Севаст. Човек, ние не им позволяваме да мръднат. Браво! Бункайте ги! Скъла взима! Пази се от скъла. Не, кой ме плъсна? Той да се плъсна в мен. Браво, Павел, че убиха го. Найс. О, на мене ми запалиха колата. Духай. Сняг и огън. Той ще се пробва през... Тау. Ей, той да се измъква. Добре, до тука беше не, измъкването. Не се измъква, спокойно. Човек, те са направили само една доставка. Бум! Ние ги къртим много жестоко. Чарли! Не! Мале, как си измъкна? Гад мръсна! Майко покрай колко хора мина. Човек, много жесток ти върса. Абе, аз бам, гория! Севаст или тоя JBL-а го взе. В тръбата ли ще се пробва JBL-а? Не! Удари се в знака. Добре, Павел, седи и го дебне в тръбата. Ей, тука. Скъла! Не! Дръжте го, мали! Измъкна се. Обръщайте се, имат три знамена да вземат, няма да стигнат. Трябва да действаме бързо. Искам аз да го убия. Ех! Човек, не съм убил нито един със знаме. Искам да усетя тръпката да убия някой ценен. Севаста! Браво, този го уби с дупето си. Ей сега! Добре, най-накрая докоснах някой такъв рейсъра. Той беше със знаме. Отсреща! Турбо, чардж! Скъла! Не! Добре, направиха доставката. Имат още две знамета обаче да вземат и 5 секунди, което автоматично значи, че нищо няма да направят. Удри! Браво! Смазахме ги! Опаля!
Айде! Отново е наш ред да крадем знаменца и да се справим отлично, разбира се. Ого, ама те имат и ракети? Не знае? Да, имаш. О, аз имам знамето, аз имам знамето. Първото знаме е мое. Добре, хора. Сега да се подготвим и да не се удряме много. Само много. Така. Оп, минавам между тия. Минавам. Човек, измъкнах се. Добре, направих първата доставка. Вие сте. Не съм умрял все още. Ще гледам да не умирам изобщо, ако мога. Така, разминавам се, разминавам се. Чарли. Чакаме за ново знаме. Аз тук още се сетих да си преместя камерата, за да виждате и картата, разбира се. Оп, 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 оп. Картата не е важна. Да, така е, но все пак. Доставката направи. Абе, дайте ми знаме! Искам знаме! О, най-накрая. То не, че веднъж не бях вече. Прецакахте. Оп, ии, взели ме с ракети! Чарли! Майко, това колко беше красиво. Ще ти кажа аз на тебе колко беше красиво. Гад. О, браво, Румито го направи. Искам последното дете знаме мое. Не. Черли. Аз започнах, искам и аз да го приключа. Моля ти си, игра. Ну, благодаря ти. Давай, давай, Васе, ти си. Давай, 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 Васе, ти си. Давам. Давам. Никой не ме забелязва. А, знамето не е в мен? Как ми го взеха? Как? Защо? What? Доставиш ме. Каската го взе от мен. Yes! Добре, честита ни победа, но мисля, че беше в мен. А, той ме ударил. Значи, ние си да, го да. Предаваме. Каска, ще ти кажа за тебе, извинявай. Опала. Мале, някой са взели... О, ле-ле-ле-ле-ле! Брата! В началото ли? Да, още в началото. Не се преснете, момчета, аз ще го спечеля пак. Чарли каза, че ще го спечели. Нека видим. Това ли ти е победата, Чарли? Чакай, браво. Тихо. Ама, за какво ме разконцентрираш? Е, оправдания. Не се преснете, момчета, аз ще го спечеля пак. Опала. Този път ще имам този пич, окей. Чай, трубо ти от кой беше? А, от сините. Не си от сините, аз съм от сините. Жълт! От другото сините. Не! Гадове. Абе, фъзи, разкари се от тука. Затвори си вратата. А, тя право. Чарли! Абе, вие тука тройка ли искате да ми правите? Съжалявам. Аз съм независим човек. Не, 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 не. Да, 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 да. Браво, браво. И той поцеля. Ей! Да. О, не, Сашки! Майко! Сега ще отмъстя за тебе, Чарли, не се притеснявай. Ще отмъстя за теб. Не! Няма, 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 няма! Павка, Павка! Спокойно, брат, мирен договор! Не дай слушам. А, така. Не, не, каска, не така. Не, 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 да, не, да, не, да, да. Не, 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 не. Удри, удри, удри! Как живее този, бе? Не, каска, не, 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 лоша каска, лоша каска, лоша каска. А, така. Човек, всички се събрахме срещу теб, обаче. Майко. Абсолютно всички. Четирима умряха, за да почне танди. Това е добре. А, браво мега, браво мега, улесни ме, улесни ме. Стоя Букук, знаеш ли на къде си? Към гроба си, моето момче. Ух, не се получи. Къде си? Айде, остави го, остави го, остави го. Пътувай! Мачкай! Това вързия си, Васе. Какво? Аз вързия. Всичко е умение. Мали! Браво, Турбо, браво, Турбо, това ми хареса. Уникален. Не, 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 не. Умри в мъки. Айде. Печели ни го за печели. Дилан, траш. Давай. Ръмито ли ме изхвърли? Не, май, не знам. Аз се ударих отпред, някой те удари отзад.
Ръмито, ръмито ме иска да отзвам. Ох! Ух! Не! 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 Как хубаво изпадна. Беше хубаво. Аз ще взема Севестра. О, само една бомбичка. Добре, значи мога да си взема възглавничката и да си лега да спя. Това е този отзад, това е ръмито. Ей, той идва насам! Кас! Умитайте се, умитайте се! Предаде я. Друго, я изкарай някой от картата. А, ще умреш. Мале как ти върза! Мале как ти върза! Ей сега, чакай черната. О, бомбата пред мен. Павел Чоколи, Чарли! Чарли! О, не го видях. А, браво. Гледай малко повече. Умираш, нали знаеш? Васе, ова, моля ти. Ага, аз не съм майка Тереза. Опа! Идеално, разминахме се. Каската. Някой падна. Ох! Да се. Мале, доста хора си заминаха току-що. Е, този джип къде е тръгнал? То хубаво, че има сняг навън, де, ама... Абе, той си набира, бе! Таде ми я! Как мръсна с ухрана! Не! Ти е доста силово играят, обаче. Опа! Това много ми хареса. Идва, идва, турбо, идва. Верно ли свингера толкова дърпа, бе? Не! Разминах се. И долу, долу ли слезна? Не, идвам! Турбо зад мене! Да? Предаде ми я! Много готино така на обаче. Ууу, отключих ачивмент! Взривих цепелин! Кой ще бъде бомба? Защо го казах? Ти ли си? Да, ама я предадох. Ох, този дебел джип. Мале, мале, хромото колко мазно се размина. Абе аз защо пак на тука тръгнах? Добре, той се заби, падна долу, аз си правя подигравки с него и ще взема да умра човек. Окей, измъкнах се успешно. Човек, подигравки се да се въз. Айде, турбо. Аз ще тръгна срещу него. Опа! Той за малко да падне обаче. Прецаках се въз, човек. А не, те успя да я предаде. Така, кой ще бъде бомба? Кой? Турбо! Айде удари ме, не! А ти не ме докосна! Не ме докосна! Турбо! Айде излите от картата, приятел! Мале колко съм лош! И тос, къде лети? Румито! Ей, Турбо! Бомбата идва насам. Читър! Не ме кеви, че използваш хакове. Амаха. Ще предава от разстояние, той магиосник. Той пич иска да ме взриви отдолу. А не, просто не знам какво прави. Румито идва насам. Мале GBL как му бързо. Мисля, че се измъкнах успешно. Чакай, това е тежко. Румито идва, бягай. Обръщам. Той я падна сам, браво. Кой е зад нас, кой е зад нас? JBL-а. Бягай, Турбо, бягай! Добре. Свингера е бърз, ама. Ох, има доста време обаче. То се рестартира, когато някой умре. Не бе! Така... Искаш ще успее да го предаде? Ох, аз... Не, няма да успее. Сега обаче аз трябва да мина зад другите. Ето така. Не! Помощ! Каске! Добра каска! А така, браво! Оп! Мале, как прецака! Съжалявам много, пич! Ама... Чакай, бягай! Трябваше да избягам! Не, Анди, не! Мале! Това го видях, Турбо! Не ме спаси, ръба! Леле! Какво чакай, ти оцеля ли? Да! Мен ме спаси ръба! Мале!
Играта ти го връща турбо, защото си лош. Карма. Леле, леле, леле. Предадена Браускъл? А аз къде? Кой? Чарли? Чарли? Ела тука, Чарли! А не, махай се, Чарли! Айде, чао! Бай! Гремито и Фъзито пишат за... за TeamSpeak. Нема се! Човек като с бик си играя, честно. Виж го. Това ми хареса обаче. Не! Край. О, гореш! Умри! Умри! Взриви се! Взриви се, как пръсна! Аз го запалих. Yes! А сега кой е? Фъзи! И Турбо е само от отбор. Какъв е шанса да спечелиш? Маля, ако спечелиш, няма да печелиш! Лад, не те помърдах. Прескочи го. Човек, чувствам се в цирка. А, Джагърналта умря. Добре. Значи всичко е точно. Чарли, защо си три тона, бе, брат? Басе! Какво, какво аз? Ти си три тона! Аз съм 200 грама! Опа, Хромо! Аха, аха, няма да се получи той. Ох, пф, падна! Изтърбуши се като църву. Моят съотборник ето там отсреща, аз тук седя сам. Едно кафе само ми липсва. А така, синя, падай! Нееей! Леле! Себасте! Ела тука, бе, моето момче! Олеле! Какво направи този, бе? Мале! Защо задника му е толкова силен? Айди! Той е път по-добре ще се справим. Турбо, умря ли? Не. Ба сега имам да ти връщам, нали знае? Не, пак умрях. Да ми връщаш ли, мъж, какво? Кой беше той? Не. Я пак си помисли. Вече имаш двойно да ми връщаш, ама не на мен, а на... това, че искаш да ме блъскаш. Не. Никой не ме вижда, никой не ме вижда. Оп, окей, жив съм. Оп. Мале, това заболя. Рейсър, че... Турбо пак някъде скатава, чувам го. Не, бе. Турбинке! Идвам... за теб. Леле! Леле, Руми! Гадове мръсни! Умирайте! Зареди, джамп! Тупо, айде скочи, бе! О, абе тия защо ме преследва толкова? Каската! Изтърбуши се! Мегичке! Опа, това изчезва! Опа, Тупо май загина! Да! Yes. Гад мръст, гад проклет, кой беше това мега ли му бута? Не знам кой беше, ама... Айде! Това беше добър текал. Жълт беше, така че трябва да е мега. Падай! Yes! Падна! Отмъстих! Руми! Okay. Разкарайте розовия. Къде има розов? А? Бутни го назад! Аре, бе, пич! Браво. Ами аз тука... Браво, бе, зелен отбор. Ама... Това... А, забравих, че той е мой, бе! Да. Опала, айде пак! Ооо... Къде си, Чарли? Не имам да се изчезни от мен. Защо? Аз не искам да ти навредя. Виждам. Ама аз съм добро. Чувам.
а да ме усетиш? Мъгни се тук. Брат, защо? Когато ти си три пъти по-тежък, аз не правя на нищо. Абе, джигърналта. Ох, ох, не, Чарли, Чарли, лошо, Чарли, лошо! Будай го ме! Това ми хареса. О, Чарли, Чарли! Не, мале, как ти го изблъска? Ще отмъстя. Това го видях. Моят съотборник беше наранен от теб. О, леле, майко, май ти мене ме смаза. Той нещо много си повярва, бе. Я, изяжте го, малочовци, изяжте го. Ох, джагърнаут, падай, падай, падай. А, аз съм Ай и ще се махам от тук обаче. Нещо това не ми харесва. Румче, здравей. Там настъпи нещо много голямо, мене. Да, да. Васе, падаш. Не мисля. Аз ще падам. Мале, ако ме бутиш, ще те убия. Мале, ако ме... Моят път е отрязан. Чарли! Какво правите? Турбо! Сериозно! Не съм го очаквал от теб. Искаш битка? Нати битка. Уоу! Това беше невероятно. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!